Аз съм в магазина на Мия и сега ще ви покажа как ще опаковаме една ваша поръчка. Лично аз се заемам. Поръчката има ето този гердан, който е абсолютен бестселър. И аз го обожавам. Имаме си сертификат, който пристига с абсолютно всяка една ваша поръчка. Написва се номера на поръчка и датата. Отзад са условията. Кутийките на Мия, които са страхотни. Ето така изглеждат отвътре. Разбира се, картичка благодаря. И за да е по-празнично, през декември връзваме червена пандамка. И ето така пристига. Но това не е всичко. Заедно с сертификата за качество слагаме един флаер. А през целия декември с всяка една поръчка получавате подарък обици. В случая спаднаха тези. Разбира се, към всяка една поръчка пристига и малка микрофибърна тъпичка за почистване на вашите красиви бижута. Опаковаме всичко в тишо, което задължително парфюмираме. Една кутия. Та-да! Слагаме в куриерски плик, тръгва към вас. Приятно пазаруване в Мия. Тук опаковаме всичко с огромно внимание и желание.